Та говоряки за пари. Добре, кажи. Между другото, днеска някой ми беше написал пак в коментарите. Ти само те интересуват парите. Само това ли е най-важното за теб в този живот? И добре, вие с какво си плащате сметките, с какво си купувате дрехи, да. Кой работи без пари? Никой. Според мен, хората, които нямат пари, ползват това като оправдание, да, че парите не са най-важното нещо на света, носят щастие и така нататък. Истината е, че щастието и парите и здравето не са съвсем свързани. Даже ако има връзка, е по-скоро положително. Какво имам предвид? Примерно, да, с пари не можеш да купиш приятели, обаче и без пари не можеш да купиш приятели. Абсолютно. С пари, да, не можеш да купиш здраве, ама и без пари не можеш да купиш здраве. Всъщност с пари може повече, даже си осигурен здраве. Точно, даже ако имаш пари, по-скоро си склонен да харчиш повече пари за хубава храна, за скъпи, примерно, такива медицински заведения, тъй като е много трудно в днешно време да си покриеш здравето с само здравни осигуровки и всякакви такива неща. Да. Така че това с парите е по-скоро оправдание за хората, които нямат. Също между другото е с жените, нали, които са просто в грозата на вие кисело и кара високото гроза кисело нещо. И какво искаш да кажеш сега за парите? Е, забравих. Това е коронния му номер. Идвам тук, прекъсвам хората и забравя. Да. Ето, Дампена, знаеш ли го? Дампена. Дампена го знам, разбира се. Аз въобще не го харесвам. Да, що не го харесвам? Той така влиза, hello, cocksuckers! Между другото, той доста ми помогна да разбера някои неща, примерно за моето семейство. Как ми пречат с развитието ми. И примерно как някои неща, които моите родители са правили в детството, са се отразили върху това какъв човек съм израснал. Доста ми помогна в тия неща. Да, ако хората си мисля, че аз съм директен и тригърваш и така, така мога да се пуснат Дампена да как говори. Как говори на хора, които са си платили за него в семинар, бе, да 50 000 паунда. Струва да отидеш за една седмица в неговия замък. Той има замък и през тази една седмица те разцепва. И има дори хора, които дори вече са самоубили след това. Кай честно, да, не го знаех. Добре, че. Двама трима човек. Аз не разбирам какъв е замисъл на това и как точно. Ами, защото той е реално всички негови хора, които е обучил, са направили горе-долу трилион вече. 800 милиарда. Да, но въпросът е колко хора са минали оттам, защото то звучи голяма цифра, но ако са минали много хора и го разделиш средно на човек... Абе, по принцип... Еми, как ти да го гледаш, това е един трилион, брат? И да, ама колко хора са минали през то замък. Да, искаш да кажеш, че много хора са преминали, обаче примерно 10% само от хората са успели да... Реално, да. Да, ама ти ако се замислиш всяко едно отношение е така. Да, бе, то е така, ама хората като го чуят и си казват, о, аз ако иде там на двореца и на 100% ще успея. Защото така звучи отстрани за повечето хора. Надеждата винаги продава най-добре. Да, бе, да, бе, аз съм съгласен, ама не мисля, че начинът по който обижда хората и това, което говори, ще ти помогне по някакъв начин, ако ти нямаш нагласа да успееш е тук горе. Ето винаги е така. Тъй като по едно време се бях заребил да търгувам дейтрейдинг, има един такъв едно такова изказване, че 90% от хората губят като цяло парите си в дейтрейдинга. И само 10, нали, правят реално пари от дейтрейдинга. И се замислих, добре, не? Има също поручване между другото за хората, които отслабват, хората, които спазват на някаква диета, фитнес, 90% от тях си върша след това килограмите. Тоест проблема в фитнеса или като цяло, или в хората. Също е с трейдинга. Проблема в дейтрейдинга и в хората. Тоест всяко нещо, което изисква някакви усилия, постоянство, дисциплина и каквото и да, да, само 10% от хората ще успеят силно до края. Това. Да, и те обикновено ще успяват във всички начинания, защото просто ще полагат определените качества. Тема въпрос е, че не е нужно да идеш в двореца за една седмица да те обижда, че да успееш. За някои хора е нужно. Примерно не е нужно хората запишат нашата програма, че да отслабнат. По принцип, обаче някой да, това е така, това е така, да. Да, абсолютно. Бро, това е смисъл при него. Добра реклама, между другото. Един така, един от него. Ще има ли линк към нас? Аре, няма към вашето да има. Един от него. Не, рекал, нямам нищо напротив. Да, и без това ние може да стигнахме. И към пруф, но трябва може да има. Кай, кай още. Има, Жоро има... Код за отстъпка, Георги 10. Готови сме. И Patreon имаме между другото. А, да. А, и ние имаме Patreon. Не, не, те нямат. Ние имаме, че го намерите долу. Стига, те си имат достатъчно хора. Всички имаме. Бахте, тук ще скараме кой да се разумира неща. Извинявам. Ние имаме нужда от вас, хората вече нямат смисъл от тези богати, така че ние сме тук в една от стаите ми в Малкия. Сме си направили малко студио, гъчкаме се. Това не влизи в ролята на жертва. Що? Ако хората дават пари, така що не? Защо? Не, между другото, да, и сега е време да обявим, че следващата тема в Patreon каква ще бъде. Ще говорим за това, какво сме правили в социалните мрежи, че да привлечем отсрещния пол, но не мисля от към профили как да се ги нагласим и като цяло какво сме писали, какво са ни писали, като цяло как сме комуникирали с отсрещния пол.